Най-малко 6 души загинаха при едни от най-масивните руски атаки срещу Украина, срещу обекти от украинската енергийна структура. Каква е ситуацията в момента? Включваме на живо от Киев нашият кореспондент, доцент Даниил Бенатов. Здравейте! Здравейте, доцент Бенатов! Здравейте! Кажете, каква е ситуацията? Четем, че това е най-мащабната руска атака до сега. Аз сега се намира извън града при нашите приятели. Те имат енергонезависима къща с слънчева генерация и затова имам възможност да има връзка с вас, защото по принцип след най-голяма за тези последни 2 години атака в Киев нямаше ток поне 10 часа. И по принцип тока се изключва доста хаотично и затова няма сигурност за връзка. Разбирате, че например сателитни коли също имат акумулятори, обаче те не са горе-долу 1-2 часа могат да издържат. А иначе, по принцип, предишната нощта, не тази, а предишната нощта, на Украина, към Украина пристигна 236 обекти, ракети и дронове. И по предварителна оценка стойност на този въоръжение състава поне 1 милиард американски долари. Има доста много разрушения в енергетична инфраструктура и по принцип руснаците и казват, че основната им целта е разрушение на енергоснабдяване на украинската държава. И обаче, заради това, че системата е доста разглобена и има сложна структура, доста бързо правят ремонти и вече има ток. За съжаление, прекъсват. Доцент Бенатов, кажете, има ли как Украина да отговори на тази атака на Русия? Може ли да противодейства? Вие знаете, че западно въоръжение, което ние имаме, нам го дават с ограничения. Не можем да го използваме на руската територия и има ограничения относно разстояние. Обаче за тези 2 години малко по малко започваме да произвеждаме своите безпилотни летателни апарати камикадзе и вече далност, разстояние на украинските атаки се увеличава. Значи, по принцип, вчера и предишни дни атакували военни летищата в Саратов и по-далеч. Продължаваме да следим с особено внимание. Много ви благодаря, доцент Бенатов. Както винаги казваме, пазете се.